когато всичко в живота ти изглежда черно и няма как да стане по-добре. Когато не виждаш светлина и спасение или просто искаш разнообразие, защото света не е такъв, какъвто очакваш да бъде. И тогава ти се опитваш да го манипулираш, да го управляваш, така че поне за малко да се чувстваш щастлив. Избираш лесния път – алкохолът и наркотиците. И сега се чувстваш щастлив, дори и без причина, в един измислен свят, докато рушиш създаденото в реалния.